Пожарът обхвана над 45 декара от Боровата гора над Карлово в трудно достъпна местност. Терена е доста сложен терен и се опасяваме така да ни притрупаме пък хора и да почнат да падат камъни много. Най-вероятно има човешка намеса. Няма как друго да си обясним. Хората ми са гледали прожектор с нощи до 3 часа, че се разкарва горе. Е най-високото, че свети прожектор. Не знам. Над 100 души, пожарникари, военнослужащи, лесничеи и служители на Национален парк Централен Балкан се бориха с стихията от рано сутринта. А замервания на въздуха? Не сме правили, нямаме лаборатория, но и нямаме оплаквания от граждани, освен мириса на пожар. Нямаме оплаквания от сериозни проблеми с дихателната система, с задушлив въздух. Към момента са останали единични огнища, които се потушават на ръка от огнеборците.